че в България живеели един бял и една баба. Те живее в планините в една къща. В къщата те имат градинка и в градинката те имат една рапа. Рапата порасна много голяма, че един ден бялата отива да я извади. Аз съм голям юнак, най-силният вкъщи. По цял ден работя на полето и се грижа за всички у дома. Най-сетне дойде време ряпата да я извадя. Ле, колко е пораснала само, тъкмо ще ни стигне за цялата зима. Репички, готова си, нали? Не мога да извикам бабата, защото е болна. Аз сетих се, ще извикам внучката и Глика. Внучке и Глико! Кой града ми прекъсна? Идвам, но не е късно. Ще помагам, ще се трудя. Толкова голяма стана нашата ряпа, че не можах сам да я извади от земята. Хайде, хващай се за мене. Тръйче ряпа! Извикай Шаро. Шаро ще ми скъса роклята, а тя ми е съвсем много. Няма, той ще внимава. Шаро! Тя ще по-рано да ме извикате. Всички знаят, ама всички знаят, че много бързо да тичам и мога да извадя ряпата. Защото аз съм Шаро, умното куче. Добро момче, Шаро. Толкова голяма стана нашата ряпа, че и двамата не можахме да я изтеглим от земята. Хайде, хващай се за внучката. Май ще трябва и Котаран да извикаме. От мен бяга, защото му да опашката. Шаро, ти най-добре го повикай. Котаране, викате дядо и Глика. Идвам. Точно бях тръгнал за зимника. Мяу! Толкова голяма стана нашата ряпа, че и тримата не можахме да я извадим от земята. Помогни, Котаране! Добре. Аз ще хванам Шаро на кожуха и ще дърпам, както аз се зная. Мяу! Хайде, фащайте се всички. Брейче ряпа! Вече няма кой да извикаме. Само Гризан остана къщи. Абе, я извикайте и Мишока, Гризан. Че колко сила има една мишка? Само се смях ставаме. Да, само се смях ставаме. Аз не зная дали ще дойде. Той се страхува от мене. Защо? Тая работа не е за смях. Котаране, извикай Мишока, Гризан от тавана. Нямаме време за губене. Добре, дядо. Гризане! Знаеш, че си скрил за старата ракла. Дядо пита дали ще помогнеш да дърпаш ряпата за нас. Това да не е някакъв капан. Знакът питат си Котаране. Идвай, Гризане, идвай. Надеждата ни е в тебе. Идвам, дядо, идвам. Никой не може да ме хване. Аз тичам навън, аз по-фанта.
гризан. Хайде, хващайте се всички. Браво на гризан! Браво на дружина! Анабела. Сил,